най-доброто си състояние. Напълно възможно е да ги победим. Така и стана. Имахме план за матча и точно това, което искахме, това стана. Като че ли издадахте без абсолютно никакво притеснение? Днес като дойдохте, си победихте. Ами да, мисля, че имаме качествен отбор, добър треньор. Мисля, че така с тази победа с Черно море падна психическата бариера, която имахме предишните матчове. Мисля, че и предишни матчове можеш да победим, дори с Лудогорец и с Ботев. И с ЦСКА играхме добре. И след тази победа с Черно море, днес видяхте, че сме един добър отбор и не трябва никой да ни подценя. Изненада ли ви с нещо Левски в нещо матч? Не, знаехме какво ще направят напълно. Те не са толкова непредвидим отбор. Имат своите проблеми и се видя на терена. На терена се вижда всичко. Късно не дойде събуждането на Бероя в тази първа шестица? Еми, явно е късно, щом нямаме шанс почти за трето място. Късно е, но още, че нямаме и късмет, видях от Ботев, отпаднахме от Успи. От трета поредна година един от грандовете не мога да вземе купата и след така сме в някаква такава ситуация, ми играем добре и накрая нищо. Твоето бъдеще какво е? Оставаш ли в Бероя или не? Еми не знам, има разговори с ръководството, има още един месец, че разберем. Успех!